След стреса, преживян на срещата в Лондон. Вярно ли, че на бежерец дават 600 лева? Премиерът вече изпитва посттравматичен синдром при контакт с българи извън територията на България. За да го преодолее по-лесно, при срещата му с родни журналисти в Прага, Бойко Борисов без следва неотлъчно своя личен пиар и психолог Севделина Арнаудова. И психолог ли му е вече, бе, малинко? О, ти нищо не знаеш, бе, Ненчо! От срещата в Лондонош. Здравейте, господин! В присъствието на Севделина Арнаудова, Бойко Борисов е спокоен, че и да забрави някоя важна реплика, тя на мига ще му я подскаже. Затова официално днеска нямаме пари, утре имаме. Не е сигурно. Така, какви са мерили вече? Така че по документи днес нямаме пари, но от утре ще имаме. По документи всичко е под контрол. Включително и министър-председателя е под контрола на своята шепнеща муза. Малинко, аз го разбирам, премиера. Не е лесно да се оправиш сам в гъстата мъгла от слухове, които напоследък витаят в обществото. Но витаят, че зад едната стои Златев, а другата стои Певски. Ужас! Кашата е пълна! Брюксел, Истанбул, Местан, Доган, Златев, Певски... Тука като джунгла е някаква джунгла. Добре, че пиарката на премиера проправя път сред джунглата с подсказване, че иначе държавата като нищо ще падне в ръцете на анонимни злосторници. Защото чух, че някакви гадове са казали, че едва ли не външни посолства или партньори ми били казали да спра конкурс. Това са гадове, които лъжат, мамат, меди бухалки и негодници. Какво ли му каза, че така запали, бе? Според мен, малинко, му каза, бъди твърд. Това са гадове, които лъжат, мамат, меди бухалки и негодници. Но съдбата на премиерския подсказвач не е за завиждане. Най-вече в моментите, когато го мъмрят публично. Не, ами... Така не, че си навлечете с спирането на процедурата. Аз съм си навлекал. С тия бърборила и тип... Да, бърбори ми, аз не мога да разбера какво ме питаш ти. Справо я скастри, премиера. Ако не бърбореше толкова, госпожа Арнаудова, най-сетне щяхме да разберем отговора на един стар въпрос. Защото вие самия казвате, че има някакви слухове за кой стои отзад. Нека да допуснем, че малко съм попроверил. То не са само слухове. Кой кой е? Той. Абе, той е хубаво да ви кажа, ама ей го на, Севделинчето не дава. Беше ли ръба да кажете, мати? Медийният съветник бързо ви спря. Не. Си? Тия бърборила и тип... Не подсказвай. Да, бърбори ми, аз не мога да разбера какво ме питаш ти. Пак се останахме само с слуховете. Да чуем някой от тях от плът и кръв. Ако аз тръгна да изподелям всички слухове, които ви таят и които съм ги чул тази сутрин, трябва да затворим държава. Страх разпространяват, включително и самия премиер. Ако слухове не работа... Това е положението, малинко! По слухове не работим, а всичко, с което разполагаме, са само отражения в огледала. И в същото време аз да се гърча и да ме питат кой виждам в огледал. Ужас! Ще виждам, от днеска ще виждам само... Хайде, чао. Отново се намери кой услужливо да прекъсне премиера в точния момент. Този път Беновска. Да не заработва и тя като негов пиар, Бенинчо. Перфектен водач на нацията към по-добро бъдеще. Знам, че сте изключително отговорен и справедлив човек. И се мъчите да успеете за нас. Следвайте пътя си. Призван сте. От днеска ще виждам... Айде, бе! Само... Айде, чао. Няма представа, малинко, ама едно е сигурно. Докато други хора му подсказват и подават подходящите реплики, премиерът ще продължи да се стряска от отражения в огледалото. Премиерът е хубаво сега да се погледне в огледалото и да види дали не вижда Прокопиев и кръга капитал в него. Или произволен друг образ, в зависимост от актуалния слух. Започнахте ли да виждате в огледалото, когато се погледнете Певски? Премиерът е хубаво сега да се погледне в огледалото и да види дали не вижда Прокопиев и кръга капитал в него. От днеска ще виждам... Само... Внука си. Хайде, чао. В огледалото винаги съм виждал себе си.
Имам чувството, че... Но... Стига, Барбори, бе. Стига, Барбори, не може си... Да, е, па и ти, па спри се, бам. Имам чувството... Какво става сега? Имам чувството. Какво чувство имаш? Я да ги тестваме са операторите. Имам чувството, че много журналистки в тази държава искат да лъскат. А, браво, бе. Огледалото на премиера. Ох, не е само чувство, малинко. Не е само чувство. Но не е важно кой ти лъска огледалото, а кой ти го държи. Защото от това зависят и отраженията в него. Е!